Да, това е. По-тъп от Брекзит с Брексит си тръгва всеки от моя стексит, докато писка с лек вик, щом натисна преди Стар Трек. Всяко слабо леке излита като кораб в Стар Трек. Аз съм то, дето зъби мята за медал от платина съдията. Стом багери, милион рапъри рина, с Volkswagen пращам в колдслагери с Рима. Ще срина с гневни поеми, нервни системи, балъци глупаци да хващат древни тотеми, само да ги подуша. Лесно не са влизали под душа, дойде ми до гуша, ще пропуша. Не дей като звяр да ми ръмжиш в клетка, само ако си сервичор ще ми държиш сметка. Питат ме, братле, нямаш ли лек срам? След алкохол паметта е пълен мрак, блек рам, солов трак, днешен полуфакт. Пискат до Тополов град, пълнят гащи с шоколад, серат и всибаните памперси, след като им вкарам гол като Ван Перси. Аз съм гада, който притежава развита хемисфера, и сега в рапа настава Лелинера. Ако случайно си тъпа фенка на Еминема, искаш шибан респект, ще ти каже Еминема. Дърти дайк на Лъки Страйк, Дедпул на Ред Бул, гръмват тъпанчетата на всеки моя ред чул. Булдог, къркаш туборг, извисен като билборд в Нью Йорк. Не си от моя култ орк, омраза досаждам, който досажда изгарям досажда. Затова викай телоохранител, звероукротител, напиям те зверо с разредител. Въобще не влизам леко, похицител, продължавам да припявам и без овация. Отрам те и те зарам, това не е екскумация. Катери остри върхове, с гъба търкам твоите кръвоносни съдове. Прости плъхове, чере неделника, рапето докато спорим цифри. Беден ти е речника, не само ако говорим в цифри.